Ако искаш да помогнеш на гастроинтестиналния си тракт да работи правилно, изгледай това видео. Здравейте, аз съм доктор Желязова, занимавам се с гастроентерология и диетология и днес ще ви кажа как аз поддържам здравето на моя гастроинтестинален тракт. Първо, консумирам храни, които са богати на пре- и пробиотици. Те подпомагат баланса между добрите и лошите бактерии в червата ни. Освен това, подпомагат и подхранват добрите бактерии, като по този начин позволяват те да свършат най-адекватно своята работа. Редовна физическа активност. Не говорим само за фитнес тренировките. Може да е и 10-минутна тренировка в къщи, зумба, пилатес, както и кратка разходка. Освен, че това ще ви помогне по-лесно да стоите във форма, ами ще редуцира и нивата на стреса. А стреса изключително много влияе и пречи на работата на гастроинтестиналния ни тракт. И трето, но не на последно място, добра хидратация и сън. И двете неща еднакво помагат регенерацията на клетките, които се намират в нашия гастроинтестинален тракт. А ти как се грижиш за своето чревно здраве? Напиши в коментарите.